И това е една хубава банкнота от Рапа Нуи, остров Паска. Истинското му име е Рапа Нуи. И това са 2500 ронго. Реална банкнота, истинска, не е измислена. Това е от другата страна, 2500 ронго. Значи скоро, казвам ви, скоро ще бъда на остров Паска. Приятели, скоро ще съм на остров Паска за Коледа, за новата година и ще има страхотни клипове оттам с каменните статуи, построени с помощта на извънземни. Това е пъпа на земята, оттам са тръгнали нещата, но за това друг път ще ви кажа. И таблицата Коха е Ронго, първата азбука на земята и така нататък. Но да не ви отварям очите, има връзка с България, но за това друг път ще ви кажа, защото това е една велика тайна, която ми е разкрита от великия нашия Бог Тангра. Да живее Тангра! Ето, това е Тангра, да живее Тангра. И ще отида скоро на Рапа Нуи, островите Пасха. И ще се весела и ще ви кажа много неща. И има връзка с извънземните. И толкова много ще ви кажа неща за лъжите в Библията и за християните, колко са жестоки, какви ужасни престъпления са извършили. Но за това друг път. Нали, както знаете, за католическата инквизиция и за много други неща, ушким света инквизиция. Няма нищо свято, но ще ви кажа и за православните християни и най-вече за пересятници, които са най-злите същества на земята, защото друг път ще ви кажа откъде са дошли и кой ги подкрепя, от кои извънземни същества ги алансират. Но за това друг път. Обичам ви. Да живее Бог Тангра. Всичко добро. Илиян Недя. Това е.